Добре дошли! Ние знаем колко трудно се намира възглавница, която отговаря на всичките ни изисквания. Затова, когато намерим подходящата възглавница, ни се иска да я използваме възможно най-дълго. В това видео ще ти разкажа как да се погрижиш възглавницата ти да е винаги чиста и свежа. Винаги проверявай етикета преди да я изпереш и помни, че ядрото на анатомичните възглавници не се пере, а само калъвката. Използвай мек препарат за пране и двоен цикъл изплакване, за да я почистиш качествено. Някои възглавници могат да се сушат в сушилня. Избери ниска настройка, за да запази възглавницата формата си. Ако не можеш да използваш сушилня, я изсуши на простора. За да провериш дали е напълно суха, я допри до лицето си, за да усетиш дали е още влажна. Или провери пълнежа на възглавницата. Ако е пухкав и няма бучки, значи е суха. Набухвай пълнежа на възглавницата всеки ден и я проветрявай веднъж седмично, за да бъде мека и удобна и в нея да не се развият бактерии и алергени. Ако ядрото на възглавницата е от мемори пяна, не го излагай на директна слънчева светлина. Когато не я употребяваш, съхранявай възглавницата в проветрив плик, който не е найлонов.